Здравейте! Днес ще ви покажа една машина четков шлайф с 3 четкащи групи. Всяка една група се състои от четки, в които има нанизани шкурки и четки. Съответно четките са къси и дълги. Ето тук може да видите как може да ги подмените. Те са на канали, може да ги извадите. Шкурка, съответно четка. Тук има едно гумено уплътнение, с което държи четките и шкурките да не излизат. Смяната става много бързо и много лесно. Просто се нанизват в каналите, след което това гумено уплътнението тук прибира и вече те са застопорени, по никакъв начин не могат да се извадят. Четковия шлайф има транспортна лента, която е широка 1 метър. 1 метър, съответно може да се регулира височината на четковия шлайф. Може да четка детайли до 200 мм дебелина. Всяка една от групите се стартира от таблото, първа група, втора група, трета група, като първите две групи, освен ротационно движение, имат и осцилиращо движение наляво и надясно. Аз сега ще ги пусна да се въртат. Към всяка една от групите има изведен дисплей от инвертора на машината, откъдето може да регулирате оборотите. Може да регулирате оборотите на първа група, на втора група или на трета група. Ето сега ще видите, те се въртат с някаква средна скорост, за да не шумат по време на видеото. Сега ще увелича оборотите. Сега отново ще ги намаля. Сега ще се преместим отстрани на машината. Таблото е подвижно за ваше удобство. Може да седи на различни позиции. Сега ще се преместим отстрани на машината, за да видите и другите групи. Това е последната група, състои се от цилиндрични четки. Те са с широчина 1 метър, извършват само ротационни движения. Едната се върти обратно на часовниковата стрелка, другата се върти по часовниковата стрелка. Следващата група може да я видите. Сега ще пусна осцилирането, за да видите как се движи наляво и надясно. Ще пусна и осцилирането на първата група. И сега ще пусна един детайл. Пускам транспортната лента. Скоростта също може да се регулира на транспортната лента според вида на детайлите. Това е. В някои от следващите ни видеа ще ви покажа подробно качеството на шлайфане на машината на повърхността и в дълбоките части на детайлите. Това беше за днес. Това беше четков шлайф с 3 групи.